Здравейте отново, уважаеми зрители. Вие сте втората част на днешното издание на Имате думата. За тези от вас, които сега си включват телевизорите, мой гост днес е политолог Антон Тодоров, с който си говорим за визията и визиите, които всички политически играчи имат за България. Разбира се, в контекста на визията на БСП, която тя представи в края на миналата седмица. И за, разбира се, за перспективите, които предстоят на фона на всички тези визии. Точно преди рекламите си говорихме за избиването на животните, колко съгласявам се, че не е хуманно, но се съгласявам и, че когато избиването на едно количество животни ще спести избиването на всички животни от този вид, безспорно е кой е правилният избор, но на фона на, разбира се, че говорим за епидемията от чума, която наблюдаваме в Странджа. Точно преди рекламите господин Тодоров спомена за документи, с които разполага, за това колко животни са избивани и преди 1989 година, защото един от основните така жокери, тези, които се вкарват в публичното пространство от страна на БСП и на опозицията. Много често, това го споменахме и преди рекламите, когато се заговори за някакъв проблем, е да хората отляво да се опитват да ни убеждават, а помните ли колко, как това го нямаше по времето на Живков, помните ли колко беше хубаво тогава. Не е ли било по-хубаво? Всъщност, какво сочат данните? Вие споменахте някакви огромни количества за избиване на животни. Става дума за една обяснителна записка от 1985 година, която е написана от тогавашния зам-председател на Министерския съвет и шеф на плановата комисия Станиш Бонев. Тя е написана до министър-председателя тогава Гриша Филипов, до заместник министър-председателя Чудомир Александров и до секретаря на ЦК на БКП по селско стопанство Васил Цанов. Баба Дора и тези хора, които са живели по това време, няма как да знаят тия документи. Всеки от нас, човешкото познание е крайно фрагментарно. Ние хващаме малък сегмент. И затова си, някой, примерно, е крал от АПК-то, агнета, кози, там, тук кози малко се отглеждаха, яйца, телешко. Един човек ми писа в имейла след предаването ми, моето. Ама аз си отядох на телешко, защото бях охрана на телеугодителното предприятие в Шемшево, там Велико Търновско. Е, за него е било комунизъм, да. Но тези хора, които изброих, шефовете тогава, партия геноцитата, те са имали глобална картина. И какво виждаме? Всяка година се избиват или са били заколвани по необходимост поради щупване на крак, или пък са умирали от болести, тежки болести, стотици хиляди дребен рогат добитък, между 200 и 300 хиляди на година. Сега публикувал съм ги тия документи и на Фейсбука си, показал съм ги в предаването, има ги и в информационни агенции, които ги препечатаха, затова няма да губя време, но искам да покажа друг един документ, който не съм показал при вас, който е пак в този контекст. Искайте, обръщам се към зрителите, искайте точните факти. Искайте от той, който ви доказва дадена теза, не приемайте мнението за факт. Значи в риториката има едно правило, мнението не може да бъде факт. Моето, вашето мнение не е факт. То е разсъждение, частна, субективна интерпретация на нещо. И така, ето сега един такъв убийствен документ. Това са съображения от един много информиран човек, Георги Георгиев се казва, който е председател тогава на Комитета за държавен и народен контрол. Документът е от 24 ноември 1989 година, т.е. няма СДС, няма ГЕРБ, няма ДПС, нищо няма. Паднал е Живков преди две седмици. В тези съображения този крайно информиран човек, Комитета за държавен и народен контрол, беше може би една от най-информираните организации. Това е като инспекторат на държавата. И вижте сега какво пише тук. Само да го обърна на трета страница и пак го покажете, за да го видят зрителите и да го запомнят. Значи, ето това е. От постъпващите на работа млади хора с незавършено основно и средно образование са близо 40% от контингента на трудовите ресурси на възраст до 29 години. Какво ни казват? Това е катастрофално. В края на комунистическия режим 40% от младите хора, които отиват на трудовия пазар, които са до 29 години, 40% или всеки втори е бил с незавършено основно и незавършено средно образование. Това и за вас е, според мен, все едно някой ви нанася апъркът. Не действа ли по този начин? Ами да, безспорно. Всеки втори млад човек тогава е бил с незавършено основно и средно образование. Айде сега да питаме Корнела, демокрацията ли ни отне образованието и образователното ниво?
като сме го наследили. Ето го. И вижте какви други неща. Това не съм взел целият доклад. Намалява абсолютният брой на учащите се от 7 до 17 години. Да. Снижава се потенциала за квалифициран труд. И завършват придобитите неща. Квалификация се отклоняват от специалността си и упражняват дейност, която няма нищо общо, не е свързана с тяхната предварителна подготовка. 40% с незавършено основно и средно образование. Аз сега задавам въпрос, демокрацията ли отне всички тези неща или някой си измисля и дрънка абсолютни глупости. Ето пак от 89-та година една докладна записка от шефа на завода за машиностроене и металорежащи машини в Сливен. И вижте какво пише на втора страница този човек. От износа по второ направление, нас буквално ни разорява. Планираните количества за второ направление за износ на великите машиностроителни машини по това време от 88 година не носят загуба от 1 милион и 300 хиляди лева. Ама ние сме били първи по мотокари, пък такива макива. Защо показвам тези неща? Защото в тази визия за България на БСП се случва едно флиртуване точно с тези носталгици, които някой им втълпи от 20 години. И аз мога много ясно да кажа кога започна тази вълна носталгична. Тя започна с една групировка на Блъсков, която създадоха декември 99-та година. Едни медии, Монитор, там и другите, които, не тия на Пеевски, които са сега, говорят от това време. Ако погледнете по това време, ще видите, че те наложиха този стил. Изгубихме. Коя България загубихме? Ами е тая България загубихме, която избиваше по стотици хиляди овце, крави, заради болести и заради ред други неща. И която, разбира се, фалира три пъти в рамките на 45 години. Абсолютно. И която ни остави 40% неграмотни на трудовия пазар в края на режима. Канец, дело, венец, казват руснаците. Края увенчава делото. Хора, които се чудим още в началото на 90-те, защо им беше трудно да си намерят работа на конкурентния пазар. Абсолютно. Което, мисля, че с нашите зрители в момента сами си отговарят, но да чуем обаче, след като заговорихме за нашите зрители, какво мислят те, така че казваме добър ден и добре дошли в студиото. Имате думата на първия ни зрител. Не си отишъл докато намалям тук телевизора. Не си отишъл то да ви купоште. Обикновените хора в ежедневието обикновено слушат радио. Пуснете нашето национално радио. Да видите, че Тодор Живков си не е отишъл. Абсолютно си не е отишъл. 4 дена. Там се канят някакви хора да коментират как ще дойде светлото бъдеще, как е направено някакво събрание на БСП. И това, разбираш ли, безплатно детски градин. И това 4 дена. Хората слушат, радио слушат. Хората няма... Отиде на предприятието в къщи, когато си работи, увеличи си радиото. Радиото, нашето радио е от тровата. Това националното ни радио от тровата на България. Те разглеждат правителството 10 години, нарочно го слушам. Те разглеждат правителството като престъпна организация, вие разбирате ли? Напълно ви разбирам, защото и ние слушаме радио, знаем какво се случва там. Благодарим много за това обаждане. Аз нямам проблем с това, която иска медия в частна, да коментира какво се иска. Ние сме предаване в частна медия, предаване, което, както виждате, не крием, коментираме темите и ги коментираме от наша гледна точка. Нито аз, нито моя гост, крием каква е нашата гледна точка. Тя е дясна. И сме готови да спорим с всеки, който има лява, иска да защити лява теза, да я защити с факти, както ние защитаваме дясната с факти, а не емоционално или на лично ниво, аз харесвам теб или не харесвам теб. Проблема с БНР, както и с БНТ, разбира се, че това са национални медии, обществени, които не са частни, а за тях плащаме всички ние. Ако за всички служители на Канал 3 не плащат зрителите през своите данъци, а плащат собствениците на медията, то за всички хора, които работят в националната телевизия, в националното радио, плащаме всички ние. Ето защо там трябва да максимално да се стремим да спазваме, може би, за да не се обиди някой, опитвам се да съм максимално деликатен, трябва да има плурализъм и да има всички гледни точки, така както на практика или на теория всъщност, не на практика, на теория е редно да се случва в медиите. Нещо, което, както казвате вие, там
изглежда като да не е съвсем така. Ако има някакъв проблем с това, може би проблема е, че става въпрос за националното радио. Иначе аз нямам проблем с това някой да критикува правителството, особено когато то взима грешни решения. Такива взима понякога и ние, въпреки сме десни хора, също сме критикували. Поне така смятам аз. Не знам, господин Тодоров, вие какво мислите? Аз съм напълно съгласен, но какво да ви кажа, да коментирам медии, знаете, че ми беше създаден такъв образ на едва ли не човек, който има проблеми с медиите, така че ще се въздържа. Ако аз трябва да вземам решението, знам какво трябва да направя. Мисля, че беше достатъчно красноречив този отговор. Да чуем следващите зрители. Здравейте. Слушаме ви, в ефир сте. Здравейте. Заповядайте. Обаждам се от София и беше ми интересно и любопитно и искам да кажа нещо наистина да потвърдя на господин Тодоров. Слушаме ви, заповядайте. Да. В 78 година бях на работа в Либия и там в Либия в Триполи имаше същия такъв панаир, както нашия Пловдивския. Да. Така. И от тук, понеже той говореше за мотокари и така нататък, там изнасяхме за изложбата стругове. Един беше електронен, другият чугунов, тежък такъв. Да. И те нашите много се чувстваха, че японците тогава купиха тежкия, простия струг, а не електронния. И после се оказа, че те купували струга, защото бил като материал по-тежък и готов чугун от лято. Същото важи и за мотокарите, ако трябва да сме честни, но... Може би и за тях е така, да. Разбрахме вашия пример. Много ви благодаря, да. Между другото. Благодаря ви за това обаждане. Да чуем следващия ни зрител, защото няма какво да коментираме. Това ще пределно ясно. Аз само мога да добавя, да, ако искате и зрителя първо да кажа. Добре, да чуем следващия зрител. Слушаме ви. Заповядайте, в ефир сте. Чуваме ли се? Не, очевидно няма да се случи връзката. Да. Освен, че мога да доказвам с часове наред това, което казах и това, което зрителя втория потвърди, аз искам да кажа, че някои от висшите номенклатурчици на тоталитарния режим в своите спомени, когато внимателно ги четем, а те са издадени в много малки тиражи и много малко хора, кой е прочел на Павел Писарев, примерно, Последите на изгубеното време, мемуарите. Той там дава, когато е бил във Франция като дипломат, трети секретар по прес-секретар, дава един случай, който е убийствен. Фабрика за мебели. Купува от България, френска фабрика, купува бачонки дъбови с домателно пюре. И той отива да направи репортаж и казва, бе, хора, ви сте фабрика за мебели, купувате домателно пюре, откъде е Киро на Кирия? Те почват да се смеят. Той стои и недоумява. И те му казали, отваряме бачонките и изливаме домателното пюре в реката, а материала, който е от прекрасен дъб, преработваме, виждате, че сме фабрика за мебели. Правим го на стърготини и правим ПДЧ-та. Втори мемуари на един от другите така висши, същия той, който го споменах, зам министър-председател, Станиш Бонев. Той, например, описва какво представлява българо-съветска дружба. Отива на разговори с шефа на плановата комисия на съветите и он я го гледа изпод вежди, заедно с министър-председателя Николай Ришков. И му казва, до кога ще храниш нашия народ с паста по морин? Он я казва, еми, нали, това сме се договорили. Изкарваш зърно, а на нас не даваш, му казва този. И нашия не знае какво да каже. При което Ришков казва на гавазите, които са там. Сега другарите от българската делегация ще ги сложим в чували. Ей, там ще ги поставим на входа, откъдето влязохме ние. И няколко пъти ще се разходим върху тях, да разберат какво значи българо-съветска дружба. Стотици такива, как да ви кажа, и факти, и свидетелства, документи, изключително, като каза човека за машиностроителните произведения и струговете. Една паметна записка от 86-та година. Изнасяли сме уж за Гърция стругове. И там човека, който отговаря в ЦК на БКП по машиностроението, пише, нито една машина, която е изнесена, не е проработила. Откривани са вътре забравени гаечни ключове, никога не е сглобявана преди да бъде изнесена и заради това не работят. И доказва много лош имидж за нашата промишленост. Такива примери сигурно безброй можем да даваме. Добре, тогава носталгиците на какво стъпват?
Аз имам своето обяснение на това, че тогава са били хората, млади, които сега са на пределна възраст, да ги наречем в третата възраст, и са, страдат най-вече по младите години, в които са живяли и са ходили. Аре да не ни убиват поне бъдещето и настоящето, да си страдат така... В спомените си. На частно, да чуем последния ни зрител, защото ни остава много малко време. Здравейте! Чуваме ли се? Прекъсна връзката. Остава ни около минута, господин. Около минута, даже нямаме и толкова до края на предаването. В крайна сметка, визията, ние с факти доказахме, че тази визия няма да проработи, защото тя стъпва на идеята да държавата, колкото по-лош стопанин е във всичко, което прави, толкова повече БСП предлага тя да бъде навсякъде. Има ли парадокс това, че БСП казва, ние предлагаме нова визия, защото държавата генерално, системата генерално не работи? Той е преход, в който живеем вече 30 години, генерално не работи, затова искаме да го сменим. И как го сменяме, като слагаме още повече от неработещата държава? Кой го планира този преход? Кой направи Конституцията 91-а година? Същата БСП, Георги Близнашки, той беше един от основните експерти, сега вече нали не е в БСП. Но БСП направи прехода България. И какво сега те казват? Вижте, не го направихме по добрия начин. Е, колко пъти ще им даваме възможност да експериментират на нашия? Силно се надявам да не им даваме така възможност. Социализма и комунизма не успяха уж да направят. Край сега прехода на предаването ми казват в слушалката. Интересно, ще продължим. Надявам се да не се случи. За сега хората показват, че не дават властта на БСП, за което аз лично се радвам. Какво ще стане от тук нататък, предстои да видим. А предстои за вас, уважаеми зрители, да видите новините по канал 3. Благодаря на Антон Тодоров за неговото участие в днешното предаване. Останете с канал 3. Ще се видим утре.